Сега хора, това е румтур на моята стая и на... Покажи се. На сестра ми, които имаме две отделни легла, но това си е наша общност. И на котките плюс. Така. Това видео може да стане на 3 части, но не се знае. Това изглежда всичко около мен и до мен. Плюс сестра ми, това е моето легло, което ще го поправяме след малко. Но първо да оправим това и това шкафче. Защото вижте го. Така, да. И сега. Първо ще вземем ето тези неща, които са снимки и може да снимам някои друго видео снимки с мен, но без на познати или пък роднини. Не знам. Сега ще сложа всичките лакове, като ще ви покажа откъде съм и къде съм ги използвала. Така. Този лак аз не съм го носила, това го носи сестра ми. Този съм го носила с сестра ми заедно на едно фестивалче. Този ми е любимия. Този съм го носила на тържеството ми в завършването 4 клас. Това не знам, това е нов, не знам откъде се появи. Да, аз го, защото е синий, да. И сега хора така ги наредих, защото просто искам да имам по-голямо място за другите неща. Кощаме лака за коса съм... Не знам, този лак за коса съм го взела за мажоретните ми там концерти. Тези тампони са ми за с мицеларната. Вода. Това слагаме тук така. И това тук. Сега ще затворим и ще... не ще снима. Тя ще ми бъде нещо като оператор. И така го затваряме. Малко поотваряме там. И сега тези лакове няма да бъдат тук, а ще бъдат тук горе, ето така, наредени. Утре ми ще ни идва нашата приятелка Поли. Това видео ще го покажем. Нашата най-добра приятелка Поли, която утре ще си идва. Много се радваме. Така, това шкафче приключих. Да, приключихме. И сега хора, ако искате да видите как оправяме това шкафче и всичкото това, и това, и това, абонирайте се за канала. И за следващата част, хора. От нас с сестра ми и котките, чао, но можем да това. Първо ще накарам сестра ми да изхвърли тези неща. Ето това. Чао!